Добре. Аз съм ваша. Аз си спомням добре. Ти в дворец край морето се роди. Дворец ли каза ти? Така ли? Точно тъй, яздеше вече, щом навърши 3. Яздила съм аз? Твоят кон беше бял. Ти с готвача шегуваше се, чуй. Бутна го веднъж. Лоша бях. С буен дух, но кротка бе, щом баща ти беше тук. Спомни си всичко с нас, твой всеки минал час. Ти още си спомни, че времето лети. Добре, аз съм готова. Тъй раменете изправи. Не стъпвай, а носи се ти. Аз глупаво се чувствам. Как, така ли? Като лебед бял. Сега поклон. А после как? Ръката си подай. Но най-вече запомни, че щом аз мога всичко, ти ще можеш всичко. Себе си го носиш, ти можеш го. Чуй, хайде тъй след мене, крак след крак. Ти ще можеш всичко, той. Хей, лактите си прибери. Я в Строганов не сървай ти. Не ще да знам до Строганов. Тя каза го като Романо. Сега на чай. Хайвера дай. Десерти после край? Не преди да свършим, знай. Щом аз мога всичко, ти ще може всичко. Също ти стегни се, мисли, учи се. Лесно е, кажи си, лесно чуй. И ще знаем всичко, той. Днес ще учиш ти на тези имената. Това тук е Крапоткин. Той застреля. Графът Боткин. Това пък Чичо Ваня вечно с водка. Сващаш Аня? Не. Баронът Пушкин. Ходи. Граф Анатолий. Сарло. Сергей Скоржук. Облечен цял. Чух, че по-надебеля. Знам жълтият му кутарак. Но той отде го знае тя. Щом ти знаеш всичко, аз ще знае всичко. Той не съм ти казал. Аз просто чувствам, сякаш съм внезапно някой друг. Твоят сън се сбъдва тук. Щом аз мога всичко, ти ще може всичко. Чуй, сега стегни се и тръгвай смело. Лесно е, кажи си, лесно чуй. Ти ще може всичко. Аз ще мога Всичко аз